става, хора? Добре дошли в новото трием предизвикателство, където познаете какво ще правим. Хора, това ще бъде много нереално, но всъщност искам да разбера какво ще правим. Ще поръчаме поредната кутия от тъмната мрежа и... Пак ли бе? Изглежда, че да. Не е ли малко банално, Не е ли банално, хора? Може би е малко банално. Добре, айде, нека да започваме. И както виждате, хора, си купихме чисто нов апартамент от всички абонати, които имаме в YouTube и цялата ваша подкрепа и пари, които ни... Много ви благодарим, хора! Да, и нека да започваме. Нека! И както виждате, тук сме избрали поредният Mystery Box, който всъщност този път изглежда доста по-интересен. Някакъв черен е, за разлика от другите. Но хора, това не изглежда като нормалните мистери боксове. Да, за разлика от другите, всъщност това е черен цвят. Нека поръчаме да видим какво стане. Значи, след като натиснахме ордер, тока спря и не защото не сме го платили, а защото нахакнаха. Обаче сега дойде и всичко е наред, така че вече можем да чакаме този бокс да дойде. Сега след 2 минути. Около 5 минути. 2 минути. 5 минути. 2 минути. Не, 5 минути. 5 минути. 5. След 5 минути идва. Това е. Сега ще дойде. Идва. Добре, хора, то сумати време мина. Той Мистери Бокс ще мине. 5 минутки мина. Да, 5 минути минаха и още не е дошъл Мистери Бокса, го поръчахме от Dark Web, вече трябваше да е пред вратата. Да, нещо странно се случва тук, аз съм изумен. Много са бавни тези доставчици. По принцип, човек е 12 Ще искам рекламация. Добре, то нищо не се случва. Аз ви предлагам просто да си ходим да си лягаме. Не може, да, то чакахме сумати време, човек. 15 минути Човек, чакам. ай си ходим, ти са тия простоти, човек. Аз се огломи се тръмни, май бе. Предлагам, човек. Апартамента нов. Те май ще знаят стария адрес, може би, за той човек. Възможно е, да. Ай, чао. Лека, момчета. Ай, тъпия Мистери Бокс, то 5 минути чакахме, човек направо ми се доспави, че в момента. Сега съм разпакат извън тук. Сега ще видиш един Мистери Бокс. Силите ми отслабнаха. Топките ми паднаха на земята. Ще ли примера? Обратно на мястото си може да продължим отново. Къде беше, бе? Цял ден те търся. Тук къде са взе, бе? На, обикалях тук, изчезна някъде. Тъй ли, бе? Дай се прибираме. Мяре да се прибера. Тук е, бе. Какво правите тук, момчета? Той сезона свърши вече, бе. Познаваме ли се, бе? Сезона свърши, какво правите тук? Не обикаляме, ама... Добре, Аз сега спах тук, малко. аз съм криптомилионер, екскурзовод като цяло. Моята цел е да ви вземам парите обаче виртуално. От 100 метра възсканирах и просто ви взех парите и вие сте тук, има една порта. Предполагам, че искате да влезете вътре. Вече сте платили, ама нещо, транзакцията се провали. Транзакцията е провалена, няма какво да направим. Зато на порта там се кри най-големия сафриткоин. Искате ли да го видим? Двама педали. Гого, как е, бро? Ари, момчета, давайте да се качваме, няма време, давайте. То са много странни. Гого, как е, бро? Чакай, какво стана, бе? Не мога да вляза. Тук някаква стена ли има, бе? Май са ми източили сметката. Двама педали. Тоспа, как ти е там, бе? Къде съм отишъл? Не мога да мина. Аз съм отдолу. Не мога да мина. Не можем да минем, тогава ти как мина? Ние нямаме пари всички. Какво толкова, бе? Аз нямам.
Сега ще ви покажа, когато сте посред нищото, в такава среда, където няма нищо, как да си намерите храна. Ето е колата, плячката. Дай храната, бе! Дай храната, бе! Дай храната, бе! И това биш за храна. Искам да ви кажа, че бъде абсолютно ненормално. В момента отиваме в изключително голяма изоставена сграда, където най-вероятно ще могат да се случат всякакви ненормални неща. Тук охраняват около 5 минути. Точно сега снимахме трейлер, обаче не се озовахме в трейлер и се случват някакви нереални работи в момента. Вървим в някаква гора тук и вървим по някакви пътеки, човек. И минаха около 5 минути само. Виж, там имаше порта, брат, да ти беше вървим. Там е към края. Там бе, на пътя. На пътя? Да. Да, трябва да ми покажем. Ами, айде. Не бе, от тук отзаде пътеката не може ли е там? Отзаде по пътеката не може слезем, бе, ко? Ето е сградата. Слезай, бе, слезай долу. Само ще... Аз няма да влизам. Айде, не, абсурд. Да, влизам в частна собственост. Няма ли? Вътре сме. Ето е моста. Къде е джимето? Ето го, ето го. Ко правиш? Качваме ли се нагоре? Направо. Тук е горе. Бай, супер тихо е. Тук ли са били масите, бе? Планинг. Ще не са раманяци, даже не знам пътя за наобратно. Там вижда друг път. Оттам може да излиза. Защо тук не можем да избягам? Хора, това е абсолютно ненормално. Моля ви, не го практикувайте, защото най-вероятно ще ви приспаднат топките от къса. Айде да се върнем през пътя. Чакай. Сега тук всичките седим на едно място и чакаме някой да нас забележи. Да, чуйте кучетата само ко правят. Всички да отивам поискате. Нещо има ли с което да ги налагаме? Не, освен по моята пръчка. Тук е пана. Нали, няма филм да снимаме това. Няма филм. Meanwhile. Трябваше да няма кучета, бе, брат. Виж каква голяма сграда е. То 1200 помещения има. Те вляха тук да търсят някакви подземни етажи да влезе, ама то мокро на гъс човек. Хора, нашите приятели се изгубиха в бункер, а нас почти не ни изядоха живи кучета. Абе, не. Сега звъним, че много се забавиха. Не отговарят ли, бе? Да.
Аре, идвайте. Чая малко. Къде сте ви? Обиколихте цялата сграда? Не знам, някакви много луди работи. Какво става, бе, човек? Какво се случва там? Някакви инсини на работи, мега крипи места има. Значи няма ги вече 2 часа, тук ги търсим. Какво ще правим, бе, човек? Дай да тръгваме, дай да ги оставим. Да, и аз те викам. Ко ти, бе? Къде, бе, човек? Е, тук отпреди аз виждам. Там се вижда нещо като силует. Да. Ти видя ли го за момент, бе? Да. Там е точно. Геш, какво стана с фаровете, бе? Ти виждаш ли го, бе? Човек? Какво беше това, бе? От колко време спа, бе? Ти се събуди! Да, бе. Ко толкова? Аз се събудих. Беше 10 години в кома. Тъй ли, бе? Не съм пушил 10 години. Добре, дай да запаля и аз една тогава. Ебал съм, дай. Ай, спокойно!